Здравейте, уважаеми сънародници! Предполагам, виждате какво написах в пояснението или в описанието на видеото, което в момента правим с вас. Който се е поголовна сеч, жъне катастрофални опустошителни наводнения. Всички вие може би вече знаете, че в Южното Черноморие има бедствие, има отнесени къщи, има отнесени мостове, има наводнени домове, пътища, откъснати населени места, евакуирани хора и за сега се надяваме да се размине без човешки жертви. Дано, дай Боже. Доколкото разбрах това поне, което почетох, чух и след като говорих и с местни хора, причината е в придошлите реки. Сега аз искам да ви кажа следното нещо. По принцип, когато вали много дъжд, обикновено понякога се стига до такива наводнения и никой никога не може да бъде застрахован в крайна сметка, защото това е божа работа. Като падне много дъжд, няма как да се застраховаме, но ние, хората, имаме своите начини да противодействаме на тези природни процеси. Аз ще разкажа една история, която е от моето детство и всъщност която касае родното село на моя баща и където всъщност аз съм прекарал своето детство, село Батово, Добричко, където като бях малък, всяка година на пролет имаше наводнение. В момента, в който започнаха да валят големите пролетни дъждове и реката, която минаваше през центъра на селото, една мъничка рекичка, прииждаше и отнасяше половината център. Това нещо обаче всяка година, макар и повтарящо се, започна да става все по, както се казва, малко и малко, като обем и мащаби и накрая просто спря да се случва. Причината е, че в продължение на десетилетия Батовската гора беше постоянно залесявана, в резултат на което и възстановяване, защото тя след 1940 година, т.е. по време на периода на румънското управление в Добруджа, е била почти напълно унищожена. Когато падна дъждове, няма какво да задържа дъжда в водата в почвата, тъй като там е освен това много голям карстов район. Каквото падне, веднага отива долу в най-ниското и отнасяше абсолютно всичко. За нас, децата, това беше нещо изключително, както се казва, интересно, за нас беше атракция, обаче за възрастите въобще не беше така, имаха много сериозни проблеми. За да решат този проблем, те започнаха последователна кампания за залесяване. И това нещо трябваше десетилетия. Дядо ми, на който съм кръстен, Бог да го прости, той беше горски. Там беше повече от 40 години горски и целият му живот мина в това да залесява гората и да я възстановява. В крайна сметка тези наводнения бяха прекратени в началото на 90-те години, защото гората беше възстановена изцяло. Познайте какво случи след това. Започна поголовна сеч. Естествено, под шапката и маската на санитарна, подборна, не знам все още каква сеч. В крайна сметка, заради това, че започна да намалява дървесния обем в гората, започнаха отново да се появяват наводненията и стигнахме до ситуация, в която тези наводнения почнаха буквално да отнасят селото отново. Това, което виждам, че се е случило там, страшно много напомня на това, което се случва в Добруджа. Странджа, предполагам всеки един от вас, който е ходил в района, знае много добре, че последните, може би повече от 20 години, варварски изсичена, брутално изсичена. Тя, между другото, не може да се похвали с някакви вековни гори. Още по време на Османската империя е била наистина много тежко експлоатирана и почти всичко, което е останало е в най-високите части покрай днешната българо-турска граница. След 1944 година започват процеси на възстановяване на тази гора и тя се възстановява напълно. След 1989 година започва отново процес на унищожаване на гората. През Странджа минават големи реки. Една от тях, всъщност най-голямата, е Велек. Сега всъщност, доколкото разбирам, целият проблем идва при дошлата река. Има и още една друга река, река Резовска, която в миналото е наричана от местното руско население на Странджа голямата река, защото тя не се не била много голяма. И е прииждала страшно много, която обаче сега заради това, че се намира в точно граничния регион между България и Турция, заради това, че там на практика няма население, пък и точно в този регион там има и много големи резервати, дори да приижда ние деца, вика не можем да разберем. Просто защото няма кой да ни каже, там хора няма. Но това, което се е случило с река Велека, наистина е изключително стряскащо и тревожно, защото ако това се случи сега, след този не много голям дъжд, макар че дълго време е валял, все пак дъждът е съвсем нормален за идващата есен, можем да се представим какво ще се случи от тук насетне. Докато не се спре поголовната сеч в страната, такива проблеми ще имаме. И аз пак ще кажа още веднъж. Една гора се изсича изключително бързо. В рамките на няколко години, 10-15 най-много могат да бастисат изцяло. Но възстановяването отнема десетилетия, защото е много лесно да удреш едно дърво и си представете
колко пък после време трябва да чакаме, докато това дърво порасне и стане толкова голямо, колкото е към момента на неговото отсичане. Ето защо ние от Възраждане сме записали в нашата програма нещо, което само ние защитаваме. И то е пълна забрана на промишления дърводобив в България. Единствено и само за огрев. И то, както беше между другото до 1989 година, никога живи дървета, само единствено такива, които са увредени и такива, които са започнали вече да гният, да падат и така нататък и така нататък. Включително, ако е необходимо, дори внос. България, между другото, до 1989 година удовлетворяваше своите нужди от дървен материал с внос от тогавашния Съветски съюз. Имахме големи дървени концесии, или дървесни, може би е по-право се каже, в концесии в Република Коми, където работеха хиляди българи, които добиваха дървен материал, който оттам се носи тук в България, за да може ние да не експлоатираме нашите последни останали ресурси. Ние трябва да направим така, че да спрем варварският промишлен дърводобив изцяло, защото в противен случай, това, което сега в момента се случва в Странджа, утре ще се случва в Родопите, то вече и се случваше там, преди една година и половина беше отнесен пътя за Триград и много други такива неща са ставали. Ще се случва навсякъде, където има малко по-голям наклон, планина или нещо друго, което можем да засетим. Ние от Възраждане ще настояваме, между другото, точно в тази връзка, в парламента да се направи анкетна комисия, която да види колко точно сечище има в района и каква точно е дървесната площ, която е обезлесена, защото най-вероятно ще се окаже точно това, което в момента ви казвам, а и в крайна сметка това, което аз ви казвам, не откриваме топлата вода. Местните хора го казват, те го знаят и то е така. Единственото нещо, което остава да се направи тук насетне, нашата така наречена държава и американския колониален кабинет да предприемат действия. Аз, разбира се, не го вярвам това нещо. Те няма да предприемат действия, тяхта цел нас да ни няма като държава и като народ, но ние като единствена българска политическа организация трябва да направим всичко необходимо, за да може все пак тези отговори, които ние знаем, че са такива към момента, да бъдат дадени от управляващи. Няма как да го скрия. Ако трябва на място, ще отидем и ще направим разследване. Най-вече обаче това, което искам да ви кажа, следното и то, всеки път ще го казвам от тук на следния до местните избори. Ако искаме нашата държава да продължи да съществува, ако искаме реална промяна в нашия обществен, политически и икономически живот, ако искаме истинска промяна, трябва да приключим с промяната. Промяната в кавички на предвид продължаваме промяната. Единственият вариант е да дадете подкрепата си за Възраждане, за да може Възраждане да стане тази политическа сила, която да управлява България. В името на България, за да живее България.